И здравейте хора, съм Дарки. Днеска, както знаете, в миналия епизод бяхме близо до Сетарина. Аз преди да заснема този епизод стигнах до 2996 купи. И се надявам в този епизод да успея да събера 4 купи. Ако падна, наистина, не знам, намерих този дек, наистина много хубав, 3 пъти подред спечелих. И в другия епизод ще отворя в момента на турски, чакайте да го направя на английски. Английски, да. Клан честа. В този клан чест аз съм на 4-то място. Още малко ще стана 3-то. Надявам се, аз от много време отварям този клан чест или клан батл чест. И никога не ми се е падало нещо хубаво. Надявам се този път да се падне. Има нещо в News Royale, което Balance Changes Coming. Ко? Radio Royale, new епизод. Ще гледам аз. Както е. Надявам се, влизаме и се надявам днеска да качим 10 арена. Както виждате, е супер, много е хубавата арена, мечтая си. Този веднага почна с това. Не знам защо в момента ме лагва малко. Clash Royale ме лагва, както мое. Както да е, сега ще набия хубав земч. Не съм доста хубав то. Даже почти му взех тауъра. Добре. Надявам се този да няма запили нещо подобно, защото ако има, наистина още са... наистина да няма. Както да е. С малко е тази принцеса да умре там. Добре. Аз му взех едната кола. Така че сега се отправя към другата, обаче то не седи. Изчакай малко. Не можеш да чакаш малко. Секунди трябва да чакаш. Секундички. И както винаги този също има пека. Моят най-голям проблем. Пека. Много се напечем, бе, пека. Иде да удръж. Идей! Добре. Аз направо се чудя дали да му взема тауъра. Направо ще му взема тауъра, защото не мога да чакам повече. Направо му вземам тауъра е там. На място. Тринк. Транк. Замина. Добре. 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 Ете да му взема ето в тауър. В тауър и към принцеса да му взема. Този... О, мисля запа. Ете да му се разсмее малко. Колко демидж би то с мускитара, там имаше много повече. Как и да е? Концентриран съм в момента, обаче съм стресиран. Заради този голям пича и тука. Тука. То спи тауъра. И утре, бе! Добре. Няма да ми е лесна работа, така гледам. Изобщо то. Добре. Обаче не ми се падна кой знае колко силен човек срещу Нини. Срещу ние. Че да видим какво ще направите, ако направя. Почти нищо. Взимам ли му тауъра? Не. Обаче това пак от другата страна ще ми дойде. Я да му го сложа тук пред него, защото ще ми вземе тауъра иначе. Той пак ми взе тауъра. Не удрай повече. Боже животните аз. Да. Не, моите момче. Не, неща. Не, само не. Покрай дара там наби хубав демич. Обаче ме е в момента майстър. Слагам ми 7 тауър тук. Заминаш. За малко да заминем. Не само. Удрей! 10 арена! Ое! Стресирах се за малко да ма битос. И честита 10 арена качихме отново. Ще умра. 11-та няма са пробвам още. Изобщо няма са пробвам. 10 арена, най-накрая виждам. Тази арена. Наживо. Епик челенджа свърши. Влязах 2 пъти. Стигнах до... сега ще покажа. До 6-7 битки някъде стигнах. До 9 не можах.
Но, както да е, то би ви дава рандом. Този дек не е хубав, препоръчвам ви го. В момента може да вземете скриншот или да изчакате да спрете видеото на пауза и да си копирате този дек. Наистина е хубав. Мен много ми е хубав. Тук между другото има на място на Грейвярда има принцес, обаче тъй като аз нямам принцес, просто там си седи. Сложи Грейвярд. Тук другите легендаки седят. От този клан чест какво очаквам? Очаквам да ми се пане принцес. Или Лавахаунд. Или не Ламбържак, или Електро. Тук Спаркито, бандита, нима занимайте с тях. Искам или принцес, или Лавахаунд. Или Електровизърд. Уж един ютубър каза, че например ще отваряте някой чест, легендари например, или аккаунт чест. Ако натиснете, например, ако има шанс да ви даде, например, легендар чест. Да, защото там 100% шанс има. Ако натиснете върху, например, принцесата, или той, от тия три карти една ще ви западне уж. Обаче ако натиснете те, нали те ще ви западнат. Ако натиснете всички, от всички, една ще западне, но ясно. Значи на рандом вика. Например, сега аз към принцес. Ако натисна върху принцес, по-голям шанс е имало от легендари честа да ми западне принцес. Просто не знам каква е логиката на това, но сега ме страх дали да направя още един батъл. Преди имах 3414 купи някъде. Не знам, в момента мисля какво да скупя. Да почна ли батъл или да не почна? Знаете ли, много кратък ще стане епизод, аз направо да почвам още един батъл. Много хубаво че е на сърва. Много ме радва. Сега ще почна и тъй. Видим, че какво ще направи. Боулър почна. Да малко ден ще му да ударя. Но два пъти да съм благодаря. Съгласен съм. Дори два пъти съм съгласен. Кръстен по-смогър. Това на място. Няма замина някъде. Добре. Така. И тъй ще направя. Сипко градера. Окей. И да сме срезни. Аз нещо да се хваща с цели точки. Добре. Ако боли... Други цели. Добре. Имаме проблем. Giants. Да, вземем тавра. Поне да ми вземе 20 нещо, че да не падна от... Те се търва. 27 да ми вземе, че да има... Там колко? Как да е, то сме взе тавра. Как да е, поне видяхме 10-та, накачихме я. Най-после. От една година някъде играя тази игра. Винаги той иска да стане една накрая стана, качих 10-та рана. Йой! Сега, рискувам да направите. Деца, гледайте Арос, колко хубаво ги фърлям. Видяхте ли колко мазно и гадно ги фърли. За да не стане много къс епизода на къси неща. Раз. Наистина просто... Център. Добре. Не тебе баба. Няма шанс. Загуби. Пойдете и...
скоро Както да е, поне видяхме 10-та. Както да е. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да цъкнете по един лайк. Ако не ви е харесало, не забравяйте да натиснете дизлайк. Ако още не сте се абонирали за този канал, не забравяйте да се абонирате. Ще се видим в другите видеота. За сега, чао, чао!